четвъртата от Олимпийските игри в Атина миналата година. И в тази група, така жребият си направи една шега с участничките, тъй като Юсупов и Годунко спореха за четвърто-пето място на Олимпийските игри. Годунко се класира четвърта в квалификациите. След това Юсупова обаче успя да я измести в финала. Алия Юсупова е възпитаничка на Ирина Винер. Не само продукт на нейната школа. Смятам, че тя върви напред и в класирането, благодарение подкрепата на Ирина Винер. Неведнъж е ставало дума за това, че руската треньорка Ирина Винер е най-силният човек в световната художествена гимнастика. Изобщо Винер направи много за развитието на гимнастиката и в Казахстан и в Азербайджан.